Защо? 63% от лидерите казват, че прегарянето е основната им грижа. Може ли емоционалната устойчивост да е тайното оръжие на вашата компания? Нека поговорим за новите правила за успех в работата. Години наред фирмите бяха обсебени от числата – приходи, пазарен дял, разходи. После се появиха ESG показателите. Но сега идва нещо по-голямо. Стресът и прегарянето са до небето. Последици от пандемията – абсолютно. Старият наръчник за уелнес, фитнес придобивки, купи с плодове, вече просто не върши работа. Сега става въпрос за принадлежност, истински връзки и психологическа безопасност. Проучвания от McKinsey и Gallup, от McKinsey и екипи с високо социално благополучие са до 20% по-продуктивни. Готови ли сте за новите KPI? Помислете. Индекс за психологическа безопасност. Колко безопасно се чувстват хората да изразяват мнението си? Оценка за свързаност на екипа. Колко близки са вашите екипи всъщност? Процент на задържане на служители, измерен по култура, а не само по заплащане. Лидерите ще бъдат оценявани не само по числа, но и по силата на техните екипи. Смелите ще инвестират в социално благополучие и ще спечелят много лоялност, иновации, представяне. Онези, които се преструват. Просто поредният PR ход. Промяната е тук. Ще поведете ли или ще догонвате?